Всеки ден ставаме свидетели на жестоката война по пътищата. Според вас какво трябва да се направи? Какво мислите по този въпрос? Ми по-бавно, по-внимателно да карат. Така? Да пазят повече децата. По-внимателни да са. А според вас трябва ли да настъпи някаква промяна в закона, в правилника? Може би да. Трябва да. Трябва. Какво трябва да се промени? Много има хора без книжки карат, някои с много силно карат. А относно купените книжки, какво смятате? Еми, те трябва нещо да направят. Не мислите ли, че тези шофьори излагат голяма опасност за нашия живот? Да, да. Най-вече на децата и на нас самите. Полицията според вас върши ли си качествено работата? Еми, те не успеват да всички да ги заловят постепенно. Трябва да повече да ги наблюдават. А отношението на нас, пешеходците, според вас, ние понякога имаме ли някаква вина за това, че пресичаме неправилно, примерно, и предизвикваме подобни нарушения? Има и такива случаи, да. Не внимават неправилно пресичане, да. А какъв съвет бихте дала на всички шофьори? Ми да по-бавно, по-внимателно да карат и да пазят вече децата и хората. Понеже ние такава не е работа, че работим някога по улицата с мини. Напоследък се случиха няколко катастрофи, те дори всеки дневно се получават тези катастрофи. Според вас голямото невнимание ли е главната причина и главният фактор да се получава това нещо? Си, според мен. Силните скорости. Просто трябва да карат по-внимателно. Да, по-внимателно да карат, да се съобразяват скоростта повече. Благодаря ти много. Няма нищо.